В подобни общности, дори най-либералните, нямате право да използвате телефона си повече от 1 час на ден. Контактите с външния свят са строго ограничени и повярвайте ми, това има много голям смисъл. Често се случва, когато човек е вече напреднал в своята рехабилитация, едно обаждане от външния свят да го върне няколко крачки назад. Така че, повярвайте, има смисъл в това, че вие не разполагате с телефона си непрекъснато. Има различни видове терапевтични общности. Има класически терапевтични общности, които предлагат лечение за срок от около 12-24 месеца. Там режимът е доста строг и, разбира се, тези общности не са подходящи за всички хора. Има и модифицирани терапевтични общности. Те са с по-мек режим и обикновено са за хора, които освен зависимост имат и някакъв друг тип разстройство, тип паник атаки, паническо разстройство. Тези общности, както казах, са с по-мек режим, но това не означава, че сте на един скъпоплатен хотел или санаториум. Дори в либералните общности вие нямате достъп до телефона си през цялото време. Естествено, че при някакви извънредни ситуации може да получите телефона си по всяко време, но като цяло това се избягва с цел съсредоточаване върху процеса и изолиране от външния свят.